Препоръчителен родителски контрол. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Ако трябва да нарисувам екстаза, той ще е цветен. Определено цветен. Моят свят беше цветен и красив, лек, пълен с целувки, щастливи хора, преливащи от любов. Да, моят екстаз беше цветен. Но фалшив. MDMA е синтетичен наркотик. Неговият основен ефект е увеличаването на секрецията и блокиране връщането на огромни количества от така наречените хормони на щастието – серотонин и допамин в мозъка. По този начин екстази създава всеобщо усещане за отвореност, енергия и чувство за благополучие. Употребата на екстази може да доведе до тежка депресия, проблеми с съня, фалшиво чувство на привързаност, параноя. При продължително приемане може да се стигне до трайно увреждане на мозъка, което засяга мисловните способности. Екстазито, така наречения бомбон, въртите, готино ти е, засилват ти емоциите доста. Причиняват освен еуфория и останалите работи, причиняват халюцинации, някой път загуба на памет. Има хора, които изключват, просто не знаят къде се намират. Някакви хапчета, в смисъл като хапчета си. Знам, че действат като един вид, примерно взимат ги в дискотеката, да не се напиват толкова бързо, да не им се спи, да могат да си прожат купона. То е един вид като възбуда ти става. И ти става за момента много кеф, а след това има действия, където ти въздейства да си... Сякаш, не знам къде да го обясня това. Просто ти става някакво такова, зацикляш, седиш и не мога да спиш, някакви такива. Това съм чувала от познати, които са взимали. Казвам се Мила. На 17 години съм, от София. Нямам проблеми с училище. Мисля, че езиците ми се отдават. В момента нямам приятел. Обичам електронната музика и всеки петък ходя на парти. Историята на екстази започва през 1912 година, когато фармацевтичната компания Мерк в Германия синтезира веществото и през 1914 година го патентова. Така или иначе, той остава забравено дълги години в историята и вече към края на 60-те години привържениците на тогава наречената поп-култура и на движението New Age започват да използват екстазито по време на партита. Започват да го използват, защото той има и специфични качества, свързани с усещане за топлина, за откритост, улесняване при танцуване. На партитата си е съвсем в реда на нещата да си взел нещо. Амфети, бело, бомбони. На екстазито му казват бомбони. Не знаехте ли? Лично аз до този случай бях опитвала само веднъж и, ако щете вярвате, изобщо не ми хареса. Пълната потия, само дето се напрегнах и не можах да мигна 24 часа. Всичко останало, което бях чувала за екстазито, не ми се случи. Употребявам от 16 години. Начало започнах с транквиланти и алкохол, марихуана в училище. Учих в друг град и така, не бях вече от семейството.
След това дойдох да уча в София. Почнах да взимам амфетамини, метамфетамини, халюциногени и изобщо всичко. Имаш някакъв такъв период, в който взимах само така наречените дигащи наркотици. Много партите, много неща, по 3-4 дни на изпане. Употребата на екстази е изключително свързана с промяна на основните механизми, регулиращи нашето настроение, нашата активност, психомоторика, сън, основните ни функции. Това са веществата серотонин, допамин и норадреналин. И екстазито влияе точно върху тези вещества. В началото при употреба на екстази се активира изпразването на серотонин, което води до тия приятни усещания. След което обаче се намалява синтеза, намалява се нивото на серотонина и по-дълготрайната употреба води до изчерпване на нивата на серотонин и до едно особено състояние, което се нарича анхедония, което е много страшно така погледнато, защото това е състояние, в което човек не може да изпита удоволствие. Екстазито се продава под формата на разноцветни таблетки, върху които има щампирани различни фигурки. Огромната част от екстазито, която се продава в България, е фалшиво. Най-често амфетамини с всякакви примеси, което, освен че води до съвсем друг ефект, го прави и много опасно, защото не се знае какво точно съдържа таблетката. Може да е най-обикновен аспирин или парацетамол, но може и да са много опасни вещества, като метамфетамин и кетамин. Понякога дори хапчета срещу кучешки глисти могат да бъдат издрасквани с картинки и продавани от недоброжелателни дилъри. Свръхдоза чист MDMA е рядко явление, но често примесите, значително по-токсични вещества, заплашват живота на потребителите. Всъщност не съм сигурна, че искам да говоря много за това. Не е нещо, с което се гордея. Даже напротив, ужасно ме е срам. Просто искам да го разкажа, за да може много хора да разберат за какво става дума и ако може да избегна това, което ми се случи на мен. Беше преди 2 месеца и нещо. Аз и още една приятелка бяхме в известен столичен клуб. Хората наоколо бяха супер. Чувствах се прекрасно. Танцувах и се забавлявах много. Диджея беше някакъв не човек, направо ни побъркваше. Спрях само за малко да пина вода и тогава към нашата маса се приближи едно момче. Беше познат на приятелката. С няколко години по-голям от нас, може би някъде на 22-23. Учил нещо в чужбина. Беше забавен, симпатичен, шегуваше се. Как да не го харесаш? Покрай музиката разговора някак неусетно тръгна и към наркотиците. Човекът ни уверяваше, че тази музика е съвсем друга с екстази. Възприемаше много по-цялостно с цялото си тяло. Сетивата се изострят и усещането било невероятно. Казах му, че според мен това са пълни глупости, защото съм пробвала и не съм усетила нищо подобно. Той обаче ми се изсмя и каза, че екстазито в България е пълен буклук, конфети с всякакви гадости. Нищо общо с истинския MDMA. След малко си изкара от джоба някаква метална кутийка, отвори я и вътре имаше шарени хапченца. Каза, че били директно от Амстердам и ни предложи да си вземем. Заедно бяхме, когато се появи оня моя познат. Не го бях виждал поне от 2 години. Дойде, заговорихме се, разговора потръгна. Беше приятен, знаеше как да общува с момичета. Даже не разбрах кога я извади тая кутия с хапчетата. Обясняваше ни, че екстазито не е точно наркотик, че е нещо повече, стил на живот, който върви с тази музика. Това, че вземаш екстази, не те прави наркоман, така ни говореше. Искаше да ни накара да си помислим, че сме задръстани, ако не вземеме наркотици. Само че аз не мисля така. Напротив. Няма нищо по-хубаво от това да контролираш живота си сам. Да се радваш на хубавата музика, на общуването с хората, без да ти трябват някакви химикали. Това е истинското удоволствие. Най-простото и най-безвредното. Когато вземе нещо, за да се почувства добре, става подвластен на това нещо. И казах му ги тези неща и му отказах екстазито. Но моята приятелка се поддаде на изкушението.
И навсякъде може да се намерят. В училищата предлагат, на улицата, навсякъде. Кара хората да правят лоши неща. И наркотикът е вид отрова. Да изнасилват. Тук гледах като замаян. Той е замаян. Не знам и до сега не мога да си обясня как стана това въобще. От любопитство ли беше, и аз не знам. Не. По-скоро беше нещо друго. Той не си ми беше харесал много. В смисъл живееше в Амстердам, разказваше за места, за които само съм чувала някакви неща. Той е ходил там. Страшно ми хареса, пич, истински. Исках да го впечатля, да ме хареса. Бях толкова глупава, че не послушах приятелката си, която беше категорично против. Направих го напук. Взех едно хапче от кутийката на момчето и го глътнах светкавично пред погледа й. През годините така навсякъде предупреждаваме, че ако все пак някой, когато взимат екстази, да знаят, че трябва да се използва вода, за да не се получи обезводняване на организма. Повишаването на телесната температура може да доведе до промяна в функционирането на бъбреците и на сърдечно-съдовата система, което може да доведе до смъртни случаи. Ако младите хора видят човек, който си е повишил температурата, който има промяна в сърдечната дейност, веднага трябва да знаят, че трябва да викнат веднага бърза помощ. Краткосрочните ефекти от употребата на екстази включват отпадналост, втрисане, изпотяване, напрежение в мускулите, депресия, замъглено зрение, проблеми с съня, фалшиво чувство на привързаност, гадене, силна тревожност, жажда за още дрога, неволно стискане на зъби, объркване, неспособност за концентрация, потене на ръцете, временна загуба на кратковременната памет, промени в настроението, параноя. При продължително приемане на екстази може да се стигне и до трайно увреждане на мозъка. Описани са случаи и на така наречената HPPD – халюциногенна персистираща перцептивна психоза. Имат мимики, жестови, които отстрани се виждат, нали, като с устните, с зъбите и така нататък. Но ми е правило впечатление. Като влезнат по един начин, как излизат. Естествено, че хората, които употребяват наркотици, са по-щедри и по-хубави клиенти. Каква цена би могъл да си позволи един студент или един тинейджър да даде за наркотик? Марихуана най-често, амфетамини, екстазита, които имат пагубно влияние върху един недорасъл организъм, недоразвил се. Самото тяло им се изменя, зъбите им се променят, спадат. Започват да мислят по друг начин, вече параноични са, главно. След като изпих хапчето, той ми каза горе-долу какво трябва да почувствам. И наистина след малко действието започна. Усетих едно затопляне по цялото тяло. Музиката започна да звучи по друг начин. Вътре в мене все едно музиката беше част от мен. Усещах колко е прекрасна тая музика, чувствах се свободна, красива, лека. Танцувах като в транс. Виждах хората по друг начин. Те също изглеждаха адски красиви и не можех да се сдържа да не им го кажа. Говореше ми се с тях, с всичките. Исках да ги докосвам, да ги прегръщам. Чудех се как е било възможно до сега да не съм забелязала колко е хубав света. Чувствах, че в този момент става нещо страхотно и аз съм в центъра му. 15 на минути след като взе екстазито, Мила направо откачи. Беше грозна картинка, наистина. Тя сигурно си мислеше, че е невероятна, че всички я гледат и харесват, но не беше така. Това си бяха нейните измамни усещания от шиваното екстази. Ако можеше да се погледне отстрани, със сигурност щеше да се оплаши. Първите ми закачани бяха за по няколко месеца, после пак спирах за по няколко месеца, така някакви сезонни употреби. И съм имал много спирания, но винаги, когато съм се връщал, съм започвал отново и така. Просто в един момент ми писна да задавам всички пари за това, с пукнало бачкани. Като цяло много се изморих и вече на работа всички знаеха и беше непоносимо като цяло психическото напрежение.
То се използва основно от млади хора за забавление, по време на забавления, при продължителни танци и оттам идва името му клубна дрога. То се продава основно на таблетки, може и на прах. То има едно типично действие, което е усещането за близост, което придобива с другите хора, усещането за откритост, усещането, че си част от групата. И това е едно от нещата, които наистина карат младите хора да взимат екстази. Сега знам, че това е пълна измама, само че тогава се чувствах щастлива. Усещах се изпълнена с любов. Цялата оная любов, която ми липсваше до тогава. Не, екстазито наистина е много коварно. Едно мъничко хапченце и накараме да се влюбя в това момче, което виждах за пръв път. И презумно ми мина, че ми е дал дрогата точно заради това да се почувствам влюбена в него. Танцувахме заедно, целувахме се, желаях го. Ей, това прави екстазито. Когато започнаха да се натискат, разбрах, че нещата въобще не върват добре. Това момче я надруса, за да се възползва от нея. Дръпнах я в тоалетната, за да се опитам да й обясня как стоят нещата, но беше безмислено. Тя само повтаряше, че най-накрая е открила любовта на живота си, колко бил секси, колко бил умен. Изобщо не допускаше възможност да греши. Гледаше ме с някакво снисхождение, все едно съм някаква глупавичка такава задръстена и не разбирам какво говоря. Всъщност той любовно хапче смисъла на това, че дава усещане на съпричастност и на влюбване. Но всъщност върху самото повишава желанието за секс, но намалява възможностите. После той предложи да се махаме от партито, защото вече взело да става скучно. Каза, че някакъв негов приятел правил купон. Тогава това предложение ми се струваше нормално. Обаче моята приятелка реагира страшно остро на това нещо. Каза, че иска да се прибира вкъщи. Въобще не искаше да чува за никакви купони и такива неща. Даже ми предложи да ходя да спа в тях. Обаче аз си смях. И почнах да й разправям как съм голям човек и мога да решавам сама къде да ходя, какво да правя и с кой да го правя. И така, и тръгнах с него. В онова състояние въобще не съм предполагала, че този човек може да ми направи нещо лошо. Когато онзи предложи да ходим на купон и направо ми приуша, Мила беше в такова състояние, че можеше да направи неща, за които много да съжалява. Знаех, че за това е виновно екстазито, а не Мила, но въпреки това ме заболя. Може би това беше причината да я оставя да тръгне с него. Съжалявам, че я пуснах. Трябваше да направя всичко, за да я задържа. Всички отиват там да се дусат общо взето. В смисъл, никой не отива заради музиката ми, защото отива, както се казва на жаргон, да се направи на пастет общо взето. И аз така, и аз покрай тях. И в смисъл, много лесно се минава границата от... Защото, примерно, хората казват, аз веднъж седмично на парти нещо отида да шмъкна две линии и така нататък. Ама тази граница много бързо се минава. При дълготрайна употреба има такива когнитивни нарушения. Какво значи? Това има нарушения в концентрацията, паметта, възможностите за изпълнение на различни задачи. И, например, е направено едно много интересно проучване в Америка на младежи, едните, които използват екстази и марихуана, другите марихуана, а третите не използват нищо. И то е свързано с това създаване на различни задачи, интелектуални, логически, свързани с памет, концентрация. И се оказва, че групата на тези, които използват и екстази, всъщност има най-ниско ниво на изпълнение на задачите. Мисъл на това, че е нарушена паметта, нарушава се концентрацията, възможността за изпълнение на задача. Качихме се в някакво такси. Аз въобще не знаех какво става тогава. Бях загубила всякаква ориентация, къде се намирам, на къде отивам. Нямах никаква представа. Помня после един много бавен асансьор, в който се натискахме, целувахме се, някакви такива неща. След това слязохме и влязохме в един апартамент, който ми се стори адски бял. Вътре имаше няколко човека, момчета, които изобщо не познавах. Пиеха бира и гледаха телевизия. Не изглеждаше точно като купон, обаче тогава не ми се стори странно.
Може би купона беше свършил, ние бяхме закъснели, такива неща ми минаваха през главата. Мисля, че взех още екстази. Може би половинка. После отидохме в съседната стая. Съблякохме се и правихме секс. Аз обаче наистина съм много глупава. Надрусах се с екстази, прецаках приятелката си, спах с тоя, който ме надруса. И това не е всичко. След като той свърши, излезе от стаята, без въобще да казва нищо. Чудех се що. Когато обаче вратата се отвори и вътре влезе друго съвсем непознато момче. Седна на леглото, аз правих секси с него. Не ме е насилвал. Разбирате ли, в онова състояние ми се виждаше правилно. Струваше ми се нормално и с него, и с третия, който влезе. Дори това, че моят любим снимаше с телефона си, докато приятелите му ме чукаха, ми се струваше съвсем в реда на нещата. По принцип, самото екстази, начина му на въздействие върху мозъка може да доведе до депресия. Наистина до депресия, поради изчерпване на серотониновите запаси в организма или на усещане за депресивност, умора, липса на апетит. Това са нещата, които се усещат след като премине моментното действие на екстазито или при по-дълготрайна употреба това вече става едно да го нарека, постоянно състояние. Абстиненцията е физическата зависимост, която се поражда. И не само физическа, и при марихуаната има, и при кокаина има, и при амфетите има. Това е една нужда, която изпитва организма, понеже наркотиците карат организма да произвежда прекалено много серотонин. И изведнъж като спреш, става тъпо. И сами организъм си иска хубавото. Спираш да функционираш въобще като цяло. Една лъжа дава, че силите ти от наркотиците. Ставаш един намалял, един безсилен, неспособен. Главата ти върти само едно, да си набавя и така нататък. Чак след като си набавиш наркотика, тогава вече може да помислиш за нещо друго. Каквото и да било то. Дори вода, дори до тоалетна да отидеш някакви такива работи, първични. На следващия ден се чувствах отвратително. Ужасно. Бях направила най-голямата глупост в живота си. И не беше виновно само екстазито, бях си виновна, аз че го взех. Какво? Живота ми ли беше лош, приятел или нямах? Какво? Нямаше как да се влюбя в някой или да го обичам без екстази или какво? Направо ми идваше да се самоубия. Мислех, че съм стигнала до дъното, обаче това, за съжаление, изобщо не беше така. Няколко дни по-късно се случи нещо, за което изобщо не си бях и помислила. В интернет се появиха мои снимки и някакви клипчета. Сещате се откъде. Обаче никой няма да разберете къде съм се чувствала тогава. Срамава усещането, че всички те гледат и те коментират. Бях като някаква белязана. На всичкото отгоре вече втори месец ми закъснява. Екстазито има сериозно въздействие върху мозъка и неговите функции. И независимо от това, че когато вземеш екстази, се чувстваш добре, чувства се част от групата, чувства се открит, повишава се настроението, ти можеш да танцуваш дълго и щастливо. Добре е да потърсиш щастието, усещането за удоволствие
по някакъв друг начин, който съществува. Например, да се влюбиш без екстази. Защото това е твой реален живот. Другият живот е това, което ти дава хапчето, е нещо, което е имагинерно, което е фантазно. И когато излезеш от тази фантазия, се чувстваш още по-зле, отколкото преди да си влязал в нея. Да, трудно е да се предположи, че може да стигнеш до тук. А всичко може да е толкова различно само с една думичка. Не сте бременна. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект Информирани и здрави по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз и Агенцията за социално подпомагане.